училище. Сега поглеждаме към Стоянка Колева, която е директор на българско училище, забележете, Свети Кирил и Методий, в Барселона. Отиваме чак в Испания, защото днес изложба с плакати на български художници ще открие това учебно заведение в Барселона по случай точно 24 май. Здравейте, госпожо Колева, драго ми е да ви видя, макар и от разстояние, разбира се, честит празник. Здравейте, и на мен също ми е много приятно, че сте празник на цяла България, от далечна Испания. Каква е атмосферата на гласите през днешния ден в Барселона, във вашето училище, сред учениците? Ами, а както знаете, нашите български училища в чужбина са неделни, съботно-неделни, и всички занятия и празници се честват точно в такива дни. Така че при нас празникът ще бъде отбелязан най-тържествено утре в българското училище със специален концерт, който подготвяме в чест на празника 24 май, и още един много специален повод за нас. Ние честваме тази година 15 години от създаването на нашето родно училище, първото българско училище в Каталуния. Подготвяме много хубава концертна програма с изпълнения на наши ученици и гости. Ще почетем паметта и великото дело на светите братя Кирил и Методий. Още веднъж да плакати. Кажете за изложбата и да ви задам и аз един въпрос. Изложбата от плакати е предоставена от нашата сънародничка Дима Дамянова, която също се занимава с културна дейност в Барселона. Плакатите са дело на български плакатисти и са изготвени специално за 24 май. Те са излагани вече веднъж в Арт Костал в Барселона и са ни предоставени специално на нас за празника, за да могат да ги видят повече българи. Кажете ми, преди 15 години вие бяхте ли част от началото на училището, и всъщност 15 години по-късно, каква е вашата равносметка и каква е историята, която се крие зад създаването на това българско училище? Ами, аз съм един от създателите на българското училище. Преди 15 години, през далечната 2009 година, с помощта на Асоциация Свети Георгий за приятелство и сътрудничество Каталуния България, създадохме проект за създаване на българско училище в Барселона, подтикнати от нуждата и от идеята за това да подпомагаме на нашите сънародници, на техните деца, да учат нашия език, да знаят нашите традиции и култура и да не късаме връзката с българския корен. Аз съм един от създателите на училището и до ден днешен продължавам да се занимавам с него. Историята е колкото кратка, толкова и дълга, защото 15 години не са нито малко, нито много, но са достатъчно, за да се развият много нашите първоначални идеи. Разликата в броя на учениците между тогава и сега е доста голяма. Ние започнахме с 22 деца тогава през 2009 година, а днес имаме 130 ученици и разкрихме филиал на българското училище, който се намира на 30 км от Барселона, с цел да облекчим българските семейства и да могат децата им да посещават нашите учебни занятия. Поздравления! Поздравления за този път, който сте извървели заедно с целият екип на училището. Моля ви на финала на нашия разговор да ми споделите не всичко, но поне една малка част от това, което утре ще кажете на вашите ученици, български деца, които идват във вашето училище и се опитват да съхранят, да запазят, да научат и да усъвършенстват техния роден език. Най-важното, което бих искала да кажа на нашите ученици, е това да пазят българския дух, да вървят по следите на първосъздателите на българската азбука и на българската култура, защото това е, което ни е спасило, и това е, което е нашето бъдеще. Науката, знанието са пътят, който се разкрива пред учениците и им дава криле да полетят в своите бъдещи планове. Какво ви казват децата обикновено на този ден, на 24 май? Казвате, голямото тържество те първа предстои, защото се виждате с децата и провеждате занятия събота и неделя. Каква е нагласата на децата?
Децата са щастливи от факта, че в такъв момент, в който ние правим такъв хубав концерт, такъв празник, ще могат да представят пред своите родители, пред гостите на тържеството това, което са научили през учебната година. А то никак не е малко. На толкова далечно разстояние от България, нашите български дечи са тук в Барселона, знаят български стихотворения, пеят български песни, танцуват български народни танци. И считам, че за тях това е гордост, а не само за тях, а за тяхните семейства, които отдават от свободното си време всяка събота, за да могат децата им да бъдат истински българи, да пазят своята идентичност, своите корени и да представят пред местните граждани и пред местната общност нашите български традиции. Мисля, че всички ще бъдат щастливи и едва ли и ще има българин, който не би се развълнувал в такъв ден. Още при първите думи от химна на светите братя Кирила и Методий. Благодаря Мисля, ви ще много. Бъде много вълнуващо за всички. Благодаря ви много за този разговор. Честит празник отново. Сърдечни поздрави и на децата утре. И да имате едно прекрасно тържество в Барселона, в българското училище Свети Кирил и Методий. В този час, уважаеми